Здрасти. Здрасти. Кога ще транспортирам брат? Не знам, все още чакал да ме се обадят. Нямам се да представя. Чакаме докато звънна. Да. Ау. Да. Да. Добре. Слушай сега. Искам да взема патката. Кажи паролата. Вчера да пър. Взимай я съм по-бързо. О! Дай пратката, дай пратката. О, ето. Ай, падай, Айде. Чакай, забрави часовника. Да. И парите, ето и парите. Айде всичко. Айде, докато никой не гледа, по-бързо, давай. Айде, ето ти часовника. давай. Айде и телефона, нали там. Айде, дай. Здрасти. Здрасти, че ма какво правиш тук? Взеха ни пратката. След 1 час трябва да я предаваме. Ще чакам да ни звъннат. Как ще свършим? Откараха ми телефона. Ето ги. Това е скрито на мен. Сега е. Ау, Да. пратката ви е в мен. Да. За да ви я дам, искам отговор. Кисело мляко, плодово, борчо. Добре. Искат кисело мляко плодово. Аз току-що изядох това. Това беше последното, вече не ги произвеждат. Дай ни поне успя ли да проследиш разговор. След малко, още малко време ми остава. И ще ги проследя. Ето. След малко ще ги проследя. И те са на изток. Направо на изток. Ей, дай ми пратката, за какво крадеш? Чакай малко, пич, почакай сега. Това е моята възглавница, е пълна известница. Възглавница, бе, ей, вашите пошла. Кредица на пратки ли търсиш? Да, не от... Аз мога да ти помогна. Избери, чакай. Избери една от тия шарки. Избирам тази. Това значи Жокер. Слушай сега. Тръгваш тук надясно, после вървиш 100 метра наляво, пак надясно, пак наляво, после пак надясно, пак наляво. Обаче запомни, много е силен, ще ти трябва помощ. Добре. И този е много силен, трябва да се обадим 100 мен. Пи-пу-пу-пу-пу. Ало, 100 мен. Трябваше да вземем пратката. Искам да си взема пратката. И аз какво направя? Еми, дай ми пратката, бе. Хубаво. Айде, бе, дай ми пратката, бе. Взимай си я, кома целиш тук Айде, с тия камъни. бе. Взимай си я, какво толкова?